Чета резултата. Гласували 172 народни представители, за 163, против 9, няма въздържали се. Прегласуване по искането на... Добре, заповядайте да го мотивирате. Предложението е прието. Заповядайте да мотивирате искането за прегласуване. Да, моето мотивиране е към групата на БСП. 5 човека гласувате за предложението си да имате 2 заместващи члена. Това не е сериозно. Кажете на групата си да влезе вътре да гласува вашето предложение. Ние сме 38. Подкрепяме всички от до. Просто не е сериозно. 5 човека. А искате 2 заместващи. И ние се съгласяваме. И накрая гласувате 5. Проявете уважение към вас самите. Просто мобилизирайте си групата. Моля, режим на прегласуване. Преустановете гласуването, посочете резултата. Гласували 163 народни представители, за 156, против 7, въздържали се 0.